Общоевропейски лекарски протест за по-добро здравеопазване. У нас медиците го подкрепиха символично за 1 час, като излязоха пред лечебните заведения. Но не всички. Защо знакови болници се разграничиха? Въпрос към Мария Савкова. Добър вечер. Добър вечер от Петъградска болница, където по-рано днес персоналът излезе пред сградата на лечебното заведение, за да подкрепи европротеста. Всъщност това беше една от малкото болници в София, които открито се присъединиха. За повечето лечебни заведения в столицата нямаше създадена организация. Персоналът можеше да се присъедини, ако иска, но на практика това се случваше по изключение. Както знаете, голяма част от държавните болници са концентрирани в София, а те са на подчинение на министъра. Това, разбира се, е само хипотеза, но тя съществува. За съпоставка, големите частни болници се включиха. В клиниката по ендоскопска и обща хирургия на Първа градска болница денят започва както обикновенно, с рапорт. Трета-второ панчо, редон дренажа, 200 мл кревенисто. И двете пациентки в първа стая са били оперирани 1 седмица след като са взели решението. Ако чакаш с месеци, хората си отиват. Не може и да дочакат. Листите на чакащи обаче са реален сценарий според лекарите. Ако се спре финансирането или драстично се намали финансирането, тогава някои болници ще бъдат принудени да затворят и да пуснат персонал в неплатен отпуск. Въпреки това, в 12 часа никой не излезе пред лечебното заведение. Едва няколко медици се събраха пред Пирогов. Хората по високите етажи гледат по телевизията и се смеят. Медицинският съвет на Александровската болница не подкрепя протеста и иска оставката на шефа на здравната каса. В момента ние нямаме проблеми с Министерството на здравеопазването. Нашите проблеми са с здравноосигурителната каса и така беше и израза, че хаоса, който се създава в болниците, при лечението на болниците, за сега зад него стои касата, ако така мога да кажа. Въпреки лошото време, персоналът на Петъградска болница излезе пред сградата точно в 12. По данните, които имаме, пред повечето от болниците протест така или иначе има. Защо организацията е слаба в София, трябва да попитате Софийска колегия. Може да се окаже, че те са финансирани адекватно и затова не протестират. Пред първо ДКЦ в Пловдив над 30 лекари символично реанимираха починалата здравна система. Към протеста се присъединиха и болните от рядкото заболяване муковисцидоза. Лекарите от областната болница в Силистра също подкрепиха протеста. Заради дъжда протеста в Русе се проведе в сградата на болницата. Във Варна лекарите се обявиха и против изтичането на кадри. Само за първите 4 месеца на годината над 30 техни колеги са заминали зад граница. Какво следва от тук нататък? Български лекарски съюз даде ултиматум на държавата до края на месеца да намери изход от създалата се финансова криза в здравеопазването. Както знаете, бюджета на здравната каса е на червено. По песимистичния сценарий, до края на годината дефицитът ще достигне половин милиард лева, а по оптимистичния ще бъде наполовина. Вчера председателят на надзорния съвет на здравната каса призна в интервю пред BTV, че ако не се намерят допълнително пари, затягането на коланите продължава. Благодаря, Мария Савкова, за лекарския протест. А сега BTV новините продължават ето как.